надолу, нагоре. Дете малко може да работи. Когато белиш, няма да фърляш вече половинко буклук, защото работи без фира. А обърнем от другата страна, може да правите тези спагети. Жилиени, нудели, таратор, декорация, но може от картоф, може от краставици, от тикички, от какво да поискаш, всичко работи перфектно. Всички салати, може лазерно острие, хирургическа стомана, 50 роквела твърдостта, а може така да правиш за супи, за чорби, за чип, за таратор, за декорации, за всичко става. А за зеле пускаш на зелката, гледаш BTV и прави салати напред-назад. Нагор, надолу. Кой цвет да бъде? На тето да каже. Кажи, момиче. Синьо пък. Тук Избирайте има 5 лева, цветове. възможничките момичета, 5 лева. Промоцията много голяма, взимайте. Синьо. 5 лева Синьо ли искаш, възможничките. чеки? Само 5 лева е днеска. 2 ножа един ден. Пускаш без да натискаш, значи може горе-доле да те ръцете не заболе. Секунда работи. Втория нож с седрите зъбци правите тези нудели, да знаете. Експресно, бели реже, салати, а днеска само 5 лева хора. Знаете ме, всяка година съм тук, рекламация, приемам всичко какво е купено от мен. Нема измама, BTV, MTV, а погледнете тук какво имам. Има ли неко петна от 5 години? Чистим пари не взимам. Погледнете малко, за какво говорим? Петна масло, нема проблем. Може ли йод? Йодова тинтура, няма грешки. 5 минути петно дали да рекеш. Да, бате, ако е петно, това е изядено. Това не е изядено, петно. Нека ти каже жената. Това е изядено. Това преди 5 минути съм си цапал някъде. Ако е петно, аз ще го чистим, бате. Ако е петно, ако е унищожено, няма как. Виждаш, момиче, това е унищожено. Материала отвътре. Аз не може да ти правим нова материя. Гледай, бати. Ако е петно, да. Гледай. Помириши само малко да видиш. Там може да е така боя, къде Добре, се пие, бе. ето помириши малко да видиш каква боя е това. И ще разбирам аз таки мириш. Това ти е масло, бате, прегорело. Ето, ако го чистиш ти, аз ти давам 1000 лева. Сега ако я се намажи от колата с масло и изчистиш. Какво е това? От мой женино пърдалицо. Това е масло от колата. Погледни си тук. Масло, като ти ми ти намажеш. Пълне колата масло. Ето и това е масло. Само слагам тук 2-3 капи, изтривам го и няма го маслото. Без значение масло, олио, йод, кафе, вино, червило, черешки, плодове, химикалки, всички петна. Пари не взимам, но не само на келим. Това е за кола, за даматски, за келими, за мукети, за миящи тапети. А тази... 5 лева. Не е 5 лева, никога не е било 5 лева. Колко пари? 10 лева, а тази давам подарък. Гледай сега на дреха. Масло. Може ли олио? Нема проблем. Може ли йодова тинтура? Няма грешки. Йод, ако ти падне на ръката, бате, така го носиш един месец, нема как да го чистиш. Гледай сега, тази зелена работи директно, но нема отрова, химикали. Директно на петно. Зачекаме 5 секунди, изтривам го. Нема масло, нема олио, нема мазнина, всичко маха. Изплакни, избърши край на петната. Работи оперална. Жените слагат така. Гледай сега. По жените слагат оперална различни цветове. Една цветна дреха, пуснали цвет оперална. Така. Довиждане за всички дрехи. Защото се боядисват. Но този концентрат, слага се 2 капачки, аз тук ще пуснем 2-3 капи, край. Как върти перална? 1, 2, 3. Абсорбира, неутрализира, маха микроби, чисти котлен камък. Хора, днеска е последня реклама, jer немаме пълно 10 лева и второто шише давам гратис. Ако имате петна по дрехи, по маратонки, дайте да ви чистим, jer днеска пари не взимам.